Здравейте и добре дошли в канала на онлайн магазин Clio Market. В днешното видео ще ви представя един продукт, който се използва при ежедневна работа с мишка на компютър. В своето ежедневие аз съм използвала различни подложки за мишки с цел да си осигуря опора и поддръжка на китката, за да не усещам болка и дискомфорт в края на работния ден. Също така, при продължителната работа с години започнах да забелязвам, че тук ми се образува и появява едно кокълче. При консултация с ортопед и невролог реших, че трябва да си набавя подложка за мишка, която да ми е опора за китката. От пазара си избрах ето тази подложка, защото е по-широка, мишката не ми излиза от нея, но тази част от подложката за мишка е донапренена и е изключително мека. Виждате, че тя е изключително амортизирана и деформирана. От ежедневния натиск на китката тя се деформира и вече тази подложка не ми върши работа и настъпи моментът за смяна с нова. Така аз стигнах до намирането ето на този продукт. Това е една подложка за опора на ръката, която ми върши изключително добра работа в моето ежедневно ползване на ръката при работата с мишката. Отдолу подложката е гумирана и това не позволява пързаляне по бюрото. Също така височината е изключително добра и не ми увисва ръката, когато работя с бутоните на мишката. Тя ми я поддържа на височината и това предпазва от излишно натоварване и болезнено усещане в края на работния ден. Формата, дизайнът ето на тези пъпчици ви дава усещането за масаж. И движението върху нея е изключително приятно и ви осигурява комфорт в работния процес с мишката. Ако работите всеки ден с мишка на компютър, от сърце ви препоръчвам ето този продукт, за да си осигурите комфорт през целия работен ден и да се предпазите от възпаления в областта на китката, излишно натоварване на сухожилията и болезнено усещане.